Здравейте, приятели на мотоциклетния спорт! През изминалия уикенд нашият екип се отправи към Севлиево. На емблематичния мотополигон Горна Росица завърши националния шампионат по мотокрос в тази много странна и тежка година. Трябва да отбележим, че два от стартовете край Поморие и последното състезание в Айтос бяха отложени. Така че всичко най-интересно щеше да се случи тук. Рекордните 147 пилоти от три нации си дадоха среща. Да припомним, че шампионата на България по мотокрос е отворен. Затова видяхме представители на Турция и Италия, редом до нашите най-добри майстори на високите скорости върху две колела. Виждате моменти от официалното откриване на надпреварата в ранните утренни часове на неделния ден. Още един труден сезон за българския мотоциклетен спорт и в частност за мотокроса. В тази странна година какво ни научи живота? Живота ни показа една особеност, пред която бяхме изправени всички, неподготвени. Няма да коментирам мерките, които бяха взимани, но това пък даде възможност на федерацията, на нашите състезатели да покажем, че наистина сме най-добрите в Европа и в света, защото във всичките състезания от европейските формати тук участваха няколко стотин състезатели, повече от 6 държави, 7, без да броя, разбира се, нас като домакини. Тоест, нашите партньори, нашите приятели показаха, че виждат в България сигурност, показаха, че виждат в организацията ни гаранция за живота, за здравето на своите спортисти. И това няма как да не ни кара да сме горди. От друга страна, искам да подчертая, че годината беше не само тежка, но и успешна, защото имаме своите европейски шампиони, имаме едно невероятно представяне на Мартин Чой на Леман, така че имаме основания да се гордемем. Това е много голям залог за следващата година, много голямо предизвикателство и отговорност и се надявам, че държавата и Министерството на спорта, както и досега, ще гледат с отворени очи към мотоциклетния спорт, защото това не просто е една визитна картичка в българския спорт, а голям престиж, голямо достоинство. В трудни за спорта ни години никога не сме си позволявали да коментираме други спортове, но и тази година мотоциклетния спорт показва, че България е на върха. А това е нещо, с което трябва да се гордеем и трябва да го показваме на нашите деца, ако искаме действително да сме отговорни през бъдещето. Казвам го, защото днес тук са се събрали 141 състезатели, от тях 37 с легендарните балканчета. Тоест за тези 37 души мотоциклетният спорт е живот, мотоциклетният спорт е енергия. Мотоциклетният спорт е не просто минало, а и бъдеще. Така че да им покажем, че разбираме знака, който те ни дават и да пренесем тази обич към моторните спортове чрез нашите деца, а това без държавата няма как да стане. Най-новия клас, този до 50 кубически сантиметра, стартира в двата манша с 8 участници. Много силно състезание направи Кристиан Андреев от M6 Yamaha Racing Team в първия манш. Той успя да изпревари с 45 секунди Николай Павлов, негов съотборник, а тройката допълни водача в генералното класиране Никола Мутафчиев от Панчо Racing Team, който натрупа пасив от 1 минута и 3 секунди. Останалите бяха затворени с по една обиколка. И това добро представяне на Кристиан Андреев задължи в края на състезателния ден Никола Мутафчиев да даде максимума на своите възможности, защото титлата като че ли му се изплъзваше. Стана много интересна битка, в която отново Кристиан Андреев взе надмощие, макар че Никола Мутафчиев единствен от всички слезе при най-бързата си обиколка под границата на майсторство в този клас от 1 минута и 30 секунди и Мутафчиев постигна 1:29.9. Този път пилотът на Панчо Рейсинг Тим успя да изпревари Николай Павлов, като разликата между двамата при карирания флаг достигна 38 секунди. Иначе между лидера и победител в финалния кръг Андреев и Мутафчиев
Дистанцията бе измерена от 6 секунди и 4 десети. Така, в крайна сметка, Кристиан Андреев спечели максималния брой от 50 точки заради по-добрия си втори манш. Никола Мутафчиев стана негов първи подгласник. Също с 42 точки тройката затвори Николай Павлов. Само две точки в повече в крайното класиране осигуриха титлата на безспорно най-стабилния през 2020 Никола Мутафчиев. Ето го и крайното подреждане в този клас. С една идея по-многобройна бе групата на състезателите в клас 65 кубика. Задачата на фаворита Венцислав Тошев от Мотоспорт Варна изглеждаше лесна при отсъствието на контузилия се неотдавна Дани Цанков. Венцислав Тошев оправда очакванията на фаворитите, след като успява в първия манш да вземе много сериозен аванс. 57 секунди близо бе неговата преднина пред Мартин Лалев от Кипен МХХ Рейсинг Тим. Третия Илия Димитров от Марица Рейсинг закъсня с 2 минути 17 секунди и 3 десети, но битката за третата позиция бе изключително оспорвана, тъй като Ефе Окур от Турция затрудни сериозно нашият млад талант. Нищо не се промени начело в този клас и във втория манш. Венцислав Тошев отново пръв стигна до карирания флаг. Този път разликата между него и втория Мартин Лалев спадна до 50 секунди и 5 десети. За третата позиция обаче настъпи разместване, тъй като Окур от Турция този път успя, макар и с по-малко от една секунда, да вземе реванш срещу Илия Димитров от Марица Рейсинг Тим. И така на подиума на най-ниското стъпало на стълбичката се появи представител на Турция, тъй като Окур и Илия Димитров събраха по 38 точки, но заради по-силния си втори манш Ефе Окур измести нашето момче от подиума. Пореден максимален сброй от точки за Венцислав Тошев, 50. Мартин Лалев с двете си втори места си тръгна от Севлиево с 44. Това е един от интересните класове. Това са пилотите в ранна за мотокроса възраст. И радостното е, че тук виждаме няколко таланта, които със сигурност ще приковат внимание към себе си още през следващата 2021 година. Венцислав Тошев с победата си край Севлиево стабилизира челната позиция и заслужи републиканската титла в клас 65 кубически сантиметра. След секунди ще видим и ето го крайното подреждане в този клас. Убедителен завършек на годината. Доволен ли си? Да, доволен съм. Пистата е трудна, но допадна ли ти в този си вид? Ами, допадна ми, но втория манш поисъхна и станаха и дупки и ми се трудни повече, отколкото си преди. Какво мислиш за до година? Какви цели си поставяш? Ами, до година минах в по-горния клас. По-горния клас, да. И мисля, че ми е по-трудно там. Но ще гледам да направя всичко от себе си. И в клас 85 кубика 9 състезатели потеглиха по дистанцията. Да припомним, че една обиколка на мотополигона Горна Русица край Севлиево е с дължина 1695 метра. Християн Георгиев се представи много добре през годината, но в нейния край контузия го извади от сметките. От ситуацията се възползва по възможно най-добрия начин Мирослав Димитров от Кипен МХХ Рейсинг Тим с мотоциклет Ямаха. Макар че в лицето на Данаил Стефанов от Ябланица той получи
възможност да кара на макс и да неутрализира атаките на своя съперник. Разлика от 8 секунди и 3 десети между двамата в финала в полза на Мирослав Димитров. Живко Иванов от Елхово също имаше амбиции да покаже максимума и усилията му го доведоха до място в челната тройка на 12 секунди и 1 десета от победителя в началото на състезателния ден. Във втория манш Мирослав Димитров запази своето превъзходство, а Данаил Стефанов бе още по-упорит, но закъсня с 4 секунди и 8 десети. Живко Иванов с пасив от 10 секунди и половина отново затвори челната тройка в едно състезание, преминало при слънчево тихо време. Състезание, което се проведе на много добре подготвена писта. Изобщо имаше всички условия за максимална изява на спортистите. Да отбележим, че организаторите спазиха всички епидемични мерки. Близо 5000 фена на мотокроса дойдоха край Севлиево, за да изпитат тръпката от тази битка, в която Мирослав Димитров направи един отличен сезон, запази самообладание до края и напълно заслужено триумфира, разбира се, и с голяма доза късмет след отпадането на Християн Георгиев. 50 точки за Мирослав Димитров, 44 за Данаил Стефанов, 40 за Живко Иванов. Така изглеждаше тройката на подиума в последното за 2020 година състезание в клас 85 кубически сантиметра. Станислав Гошев, Мартин Ангелов и Цветан Бузин, съответно Талба Дамасцена Рейсинг Тим, Марица Рейсинг и М6 Ямаха Рейсинг Тим също оставиха следа в този старт. Наглед лесна победа, такава ли бе в действителност? Да, наистина си беше много лесна победа. Аз се изкефих на трасето, беше много добре подготвено и така гледах повече да се паза, да взема шампионската титла за тази година и така. Конкурентите как ги усети? Ами нямаше конкуренция тия състезания. Може би сам си беше конкурент днес? Да, бях си само конкуренция. Много добре, справих се добре, без контузии, без падания и така. Успя ли да изпиташ удоволствие от карането? Да, наистина изпитах много голямо удоволствие от карането. Пак казвам, трасето беше много добре подготвено. Мислиш ли за 2021? Ми, още не мисля, времето ще покаже. Местните фенове на мотокроса от региона очакваха с подчертан интерес над преварата в клас MX2, където местният любимец Хакан Халми, най-опитния в групата от 19 пилоти, имаше тежката задача срещу младоците Николай Малинов от Кипен MX Racing Team и неговият съотборник Жулиан Георгиев, както разбира се и представителят на M6 Yamaha Racing Team Димитър Грозданов, Виктор Нейчев от Air Max Racing също остави следа, но битката се концентрира между представителите на опита и на младостта в мотокроса. Хакан Халми взе водачеството, но след това Николай Малинов успя в средата на дистанцията да го атакува успешно. Захапаха се двамата и имаше наистина какво да се види. Естествено, не мина и без инциденти, но не се наложи по-сериозна намеса на лекарските екипи. Да затворим първия манш. Забележете, на финала Хакан атакува, но Николай Малинов се защити и разликата между първия и втория остана 34 хилядни от секундата. Жулиан Георгиев с пасив от 38 секунди и 7 десети затвори тройката. В шестицата попаднаха Виктор Нейчев, Димитър Грозданов и Кристиян Петков от НСА Мотор Спорт. Във втория манш Хакан Халми, който също кара в това състезание за НСА Мотор Спорт,
направи максимума, който можеше, но Николай Малинов отвърна на предизвикателството. Отново люта битка между двамата, но този път младостта на деляната опита с по-солидно измерение. Малинов стигна пръв до карирания флаг с 44 секунди и 70 преднина пред Хакан Халми. Жулиан Георгиев запази третата позиция, но този път на много по-сериозна дистанция от победителя. 1 минута, 13 секунди и 4 десети. Виктор Нейчев, Алекс Димитров и Кристиан Петков останаха в шестицата на второто пробягване за деня. Така Николай Малинов с максималния брой от 50 точки успя да затвори този последен старт. Един от добрите за младока през 2020, докато в есенните изпитания нещо се пречеше на Хакан Халми да разгърне солидния си потенциал. Местният пилот, той е родом от Севлиево, не използва предимството на домашното трасе, което може би познава най-добре измежду всички конкуренти. 40 точки за Жулиан Георгиев. Той също остави следа през годината с напредъка, най-вече технически, който демонстрира. Подобрил е карането си, стана още по-бърз Жулиан. Но безспорното явление през сезона е Николай Малинов, един изключително талантлив спортист. Ето видяхте как завърши всичко в клас джуниор. Николай Малинов пред Жулиан Георгиев и Виктор Нейчев за кръга. Ще видим сега и крайното класиране при младежите, титла за Николай Малинов. При мъжете Николай Малинов стъпи на най-високото стъпало на почетната стълбичка. Първи негов подгласник Хакан Халми, втори Жулиан Георгиев. Като и в двата манша тройката не допусна размествания. Титла за Хакан Халми в един труден за него сезон, но все пак местният севлиевски пилот издържа. Прекрасен завършък на сезона. Младостта на Деляна топита. Трудно ли беше? Трудничко си беше. Имахме равностойна битка с Хакан. Имах малко късмет. Падна в първия манш на финалния скок. Той трябваше да догонва, но в крайна сметка завърших първи. Втория манш имаше той проблем с задната спирачка и... Това ти помогна. Да. Вървиш по възходяща линия през годината. Как го постигаш? Не успях да дам си... не бях подготвен толкова добре през последните състезания, но дадох всичко от себе си и съм доста доволен. До година какви са амбициите? Не сме решили още. В клас МХ едно голямата фигура бе Майкъл Иванов. Преди последните два манша край Севлиево талантът от Троян, който представлява през годината не само мотор спорт, не загуби нито един състезателен манш, в който взе участие. Картината запази тези окраски и в двете състезания в Севлиево. В първия манш Майкъл Иванов бе изключително убедителен, дори атрактивен, за да зарадва многобройните си почитатели. Той натрупа преднина при карирания флаг от 1 минута 17 секунди и 86 хиляди пред Георги Георгиев от Кипен МХ Racing Team. Още един от младата вълна, Стефан Нейчев, влезе в тройката, пилот на Air Max Racing с пасив от 1 минута и 20 секунди. По-скоро в зрелище представляваше битката за първи и втори подгласник на големия фаворит. Калуян Илиев четвърти, Шевки Шевкиев пети, Велин Манев шести, Любомир Васев, който бе в челото на класирането, се смъкна до седмата позиция на три обиколки зад Майкъл Иванов, след като той трябваше да решава доста сериозни проблеми, но пилотът на Кипен МХ Racing Team намери начин да се съвземе, защото мястото му на първи подгласник в крайното класиране Майкъл Иванов беше застрашено.
Във втория манш Майкъл отново показа огромния си потенциал, който конкурентите му няма как да достигнат през годината. Отново солиден аванс и последни по-разумни обиколки за троянчанина. Разлика от 1 минута, 7 секунди, 8 десети между него и вече втория Любомир Васев от екипа на MX Racing Team. Неговият съотборник Георги Георгиев отстъпи една позиция, но остана в челната тройка. Зад тях, между четвърто и шесто място, Стефан Нейчев, Калуян Илиев и Шевки Шевкиев. Много интересна бе битката между Георги Георгиев и Стефан Нейчев, като разлика от 0,2 от секундата на финала даде предимство за Георги Георгиев. Това бе по-интересното в кралския клас, в който Майкъл Иванов в края на годината спечели поредните си максимални 50 точки. Георги Георгиев остана втори с 42. А Стефан Нейчев си осигури също място на подиума с 2 точки повече от Любомир Васев. 38 за пилотът на Air Max Racing срещу 36 на представителя на екипа на MX Racing Team. Ето и моменти от награждаването. Един от най-успешните сезони затвори Майкъл Иванов. Той имаше прекрасни изяви в дисциплината Супермото. Така че мисля, Майкъл Иванов и неговия екип могат да бъдат доволни от отиващата си 2020 година. Майкъл Иванов шампион с максималния брой точки. Само една в повече за Любомир Васев срещу Георги Георгиев му отреди второто място. Прекрасен сезон, поредна титла, при това без загубена точка. Как се постига такъв резултат? Ами да, наистина сезона беше доста благоприятен за мен. Успях да спечеля в всички дисциплини и шампионати, които участвах тази година. Благодарен съм на моите спонсори Сима, ЕОД и Ангелов за помощта, която ми оказаха тази година. Тъй като без тях на помощ нямаше да успея да се подготвя за сезона и нямаше да успея да спечеля всички тези титли. Година без загубен манш, без загубена точка. Това рядко се случва в мотокроса и въобще в мотоциклетния спорт у нас. Ами два, това се дължи не само на моите усилия, но и на усилията на моя механик, тъй като нашия спорт не зависи единствено и само от състезателя, за което съм благодарен на Георги Пашов, че успя да запази мотора в отлично състояние през цялата година и нямахме проблеми и се надявам за до година да продължаваме все така. Със същите цели или по-високи? Ами за сега същите, тъй като се отдавам повече на тренерската дейност, но се надявам да повторим резултатите и ако успеем да участваме и на някое друго международно състезание. Пилотите в клас MX пазиха традицията и в Севлиево тяхната група да бъде най-многобройна. 25 състезатели потеглиха по дистанцията. Лидерът Григор Царев от GRC Motorsport 2020 показа класа. Успя в най-бързия си тур фаворитът да направи 2 минути 12 секунди и 6 десети с 3 секунди по-добър резултат от големия му конкурент Николай Колев от M6 Yamaha Racing Team. В първия манш Царев взе победата с 14 секунди, по-добър резултат от този на съперника. Людмил Александров от M6 Yamaha Racing Team затвори челната тройка. По-нататък на върха нещата се запазиха. Григор Царев в неделния ден бе още по-убедителен срещу Николай Колев. Този път той стигна до успеха с аванс от 24 секунди и половина. Изкачване за Исмет Бекиров от екипа на MX Racing Team. Трета позиция за него в неделния ден на 54 секунди и 30 от безспорния фаворит тук. Любомир Лазаров от Ябланица, Иван Мардачев от IT Racing Team и Марин Маринов от Air Max Racing затвориха шестицата в състезанието на тези пилоти, които оставят душа и сърце на пистата, въпреки по-напредналата си възраст. Григор Царев с
Максималният брой 50 точки на върха пред Николай Колев 44 и Смет Бекиров с 35. Бекиров изпревари Любомир Лазаров и Людмил Александров, които завършиха с точка по-малко. Титла за Григор Царев в този клас. Солидна бе и групата на пилотите в най-възрастния клас, МХИК сеньори, състезатели над 45 годишна възраст. Емоции още от съботния след обед. За съжаление, един от фаворитите, Станко Боянов, претърпя тежко падане при изпреварване на съперник. Станко е посетил Пирогов, няма нищо сериозно, освен солидни натъртвания, възстановява се. Най-важно, разбира се, е здравето на спортистите. Той е над всичко. От ситуацията се възползва Атанас Петров, който спечели първия манш заедно с Янко Зоков и двамата представители на iRacing Team. Разлика от 1.7 секунди в полза на Петров. Васил Стоянов от екипа на MX Racing Team на 57 секунди от най-бързия затвори тройката. Това се случи в събота. В неделя Янко Зоков успя да бъде най-бърз. Васил Стоянов закъсня с 1.5 секунди. Много остра битка за челната позиция. Тройката затвори Атанас Петров на 29 секунди и 2 десети. А в крайна сметка Янко Зоков с 47 точки се тръгна като победител от Гран-при на Севлиево. Атанас Петров остана първи негов подгласник с две по-малко. Васил Стоянов с 42 затвори последното място на стълбичката на победителите в един оспорван сезон, в който всички дадоха максимума от себе си. Един сезон, който донесе титла за Васил Стоянов. Над преварата в Севлиево излъчи отборния шампион. Това е екипен MX Racing Team с 11 наказателни точки. Втората позиция остана за NSA Motorsport с 25 наказателни точки. Бронзовото отличие е за представителите на Air Max Racing също с 25 наказателни точки. За втори път в Севлиево Българската федерация по мотоциклетизъм организира и надпревара с емблематичните от преди няколко десетилетия машини Балканче. Огромен интерес към това състезание. 32 души подадоха заявка. 29 от тях потеглиха по дистанцията. Николай Попов от Енина успя да спечели тази любопитна надпревара. Пилотът завъртя най-бързия си тур от 1 минута 31 секунди 8 десети, а в карирания флаг взе преднина от 25 секунди и 3 пред втория Мартин Ненчев от Севлиево. Тройката допълни Станислав Гошев от Енина на 29 секунди и 3 десети. Много хъсо състезателите, по-възрастните фенове и носталгия, разбира се, към тези древни машини върху две колела. Да кажем още, че в топ 6 попаднаха Християн Станчев от Севлиево, Антон Антонов от Енина и още един представител на Енина, Радослав Дончев. Така, уважаеми приятели на мотоспорта и в частност на мотокроса, затворихме сезон 2020. Труден сезон с оглед ситуацията не само в България, но и в света, но сезон оставил своя отпечатък. Последното традиционно състезание е на 1 ноември в Бобошево. Там, разбира се, ще бъде и нашият екип. Това състезание година след година чупи рекорди за продължителност без прекъсване. Така се разделяме. До нови срещи!